Беличка! Оле-ле! Бела? Бели, Галка, ела, мамо, ела. Нямаш усет. Нема, мамо, нема, ще намерим къщичка, някой да ти се радва. Толкова добра, а той е толкова любовевилна. Снимай. Няма толкова любовевилна. Много се снима вече. Снима. Ой, мой добрите. Снимаш ли? Ой, нема, мой хубавите момиче. Ой, нема, хубаво. Това е Бела, търси ли дом за нея? Е много добра, тя е изключително обошлива и уникална. Лея! Я да видиме. Лече! Може да застанете, тук се вижда супер. Ау, красавица! Това е майката. Лея! Много сладко меченце. Мамо, тая пак е душица. Това е най. И Лея един ден дойдоме, тя влезнала отзад през двора и тук ни правят проблеми, а виж какви огради правиме. Тя Рая прескачаше И кога оградите. отидоме 4 кученца и ги отгледа, нали? Браво, момиченце. Това пак е душица. Душичка. Много беше грижлива. Тя сега си... И сега има час за кастрация, кога Да, от беше? петък, 9:30. Браво, браво, много хубаво. Я да видим, това са бебетата на Лея долу. Беличките. Те бебетата са по-големи от нея вече. Да, сигурно бащата е бил лабрадора, който сте видяли. Лека, какво мамо, на мен една душица. Много са добрички. Мало. Ама ни е много такава лудница у нас, и като се развалят, особено нощно време, всички тия кучета и става страшна... Тия ни правят проблеми по куци, дай каква ограда правят.